трябва да пребоите това усещане за несигурност. И то трябва да се случи вкъщи, първо, с много-много репетиции и предогледало отново, защото нещото, което наистина не можем да разберем, е това как изглежда на отстрани. Дали ще се записвате с някакво устройство, което е адски полезно, във всички упражнения, които ще правите, много добре да имате каквото и да било под ръка, дали ще е компютър, дали ще е телефон, вече всичко може да записва. Защото ние се чуваме по различен начин в главата си и звучим по тотално различен начин извън главата си. Така че е много важно ние да можем да се преценим отстрани и да премахнем чувство за неувереност и естествено, че никой не обича да се слуша от друг носител. Това е много обяснимо, ще ви кажа за етикъски защо. Защото когато ние говорим, се чуваме в резонаторите на главата. И обикновено чуваме да си много по-балансиран, с много повече низини и така всичко звучи доста мекичко и приятно. Обаче, като се чуваме на някакъв носител, веднага сме така, защото изведнъж гласа ни звучи по различен начин. Това е наистина начинът, по който другите хора ни чуват, за жалост. Толкова е неприятно, но е факт. Аз, например, за себе си знам, че имам едни много изявени среди в гласа си, които в момента, докато ви говоря, аз не ги чувам и в момента ми е много балансирано всичко, до момента, в който пусна след това телефона, който в момента записва, и да чуя как звуча така, както го имаме чувате в момента. Така че записа е нещо абсолютно наложително, когато говорим за упражнения, когато говорим за каквато иде работа върху нас сами. Защото това е страничното ухо, което ви казва какво се е получило и какво не се е получило. И най-важното, ако ето аз в момента нямам нищо, което да записва, да речем около себе си и се упражнявам, не мога аз наистина да се следя във всяка една секунда, всеки един мускул какво прави аз, дали нещо не съм разтегнала, как звуча. Мисловният процес е толкова задълбочен и за толкова много неща трябва да се мисли, докато се упражняваме, че просто е невъзможно да следим абсолютно всичко. Устройството обаче ще го хване. И не само това, ние ще можем да върнем, да го чуем няколко пъти, да го анализираме. Защо нещо не е станало, къде ни е била грешката, какво не сме направили, защо първият път се получил, вторият път не се е получил, третият път. Има процес. И този процес просто се случва много по-лесно, когато имаме странично.